Здравейте, мили приятели! Много рядко пускам лайфове, защото ми се иска да пускам само неща, които предават стойност на вас самите, където и да се намирате, както в България, така и по целия свят. Изключително съм развълнувана в момента, защото се намирам в Шумен по покана на директора госпожа Албена Неделчева на училището Сава Доброплодни, който има така творчески профил, заряд, както музикален, така и художествен, и въобще училище по изкуствата. Ще пее на техния патронен празник и много се вълнувам, защото вече втори ден сме заедно. Снощи бяхме на генерална репетиция и искам да благодаря тук на госпожа Неделчева и с цялото си сърце да ви кажа, че аз съм човек, който е идеалист. И за мен в живота високия идеал, както морален, така творчески, така образователен, е изключително важен. И в моите представи, в най-големите ми мечти, училището по изкуства е трябвало да бъде точно такова, каквото е вашето училище. Просто всичко, което аз съм си представяла като отношение между учители, преподаватели, директор, дори помощен персонал. Абсолютно всичко, тези мисли изписани по стената, атмосферата, която цари, дори звънеца ви е толкова нежно бие. Тук срещам, благодаря много на госпожа Антонова, която е една от преподавателките по пеене. Аз имах 2 месеца, имах онлайн обучение, скъпи приятели, и в момента съм облечена и така с право, мисля, в униформата на училището, защото 2 месеца бях онлайн ученичка да науча всички песни, които ще изпеем на патронния празник утре. Днес правим своя звукозапис и аз отново ви благодаря за доверието и за това, че имам шанс да бъда с тези талантливи деца, които сега ще ги чуете. Ако искате нещо да споделите, но ако съм от Шумен и от околностите, пък и не само, бих пратила, имам малко дете, бих го пратила при вас да учи. Просто невероятно... С удоволствие ще го взема. Да. Аз също искам да споделя своето удовлетворение от това, че нашите ученици могат да направят нещо съвместно с вас. За нас е чест вие да бъдете тук, да бъдете част от нашия колектив. Аз също така благодаря на моите колеги професионалисти. Веселка Антонова е един млад, амбициозен професионалист и смятам, че то се вижда. За децата нямам думи, те са част от нашия живот. Аз изключително много им се радвам. Смятам, че и се вижда това. Радвам се, че успяхме да направим такова бижу за нашето училище и то в полза на децата по изкуства, но когато нашата работа е съвместно с такива като вас професионалисти и вие ни обръщате внимание, смятам, че това вече е, така да се каже, черешката на нашата работа. И аз също много ви благодаря за това, че се отзовахте и за това, че работите толкова време с нас, с нашите колеги, и наистина не е лесно да се отдели 2 месеца работа за една вечер, за една изява, за... Но благодаря. Струва си радостта и искам да ви кажа, че тук действително хубавото е, че целият процес може да бъде завършен, защото от това да се обучаваш до това да можеш да запишеш в студио професионално. И сега, скъпи приятели, ще влезем в студиото, където ето го и нашия тон режисьор. Той преподава и по английски. Сега ще ви изпеем една от песните. Вижте ги тези прекрасни деца. Прекрасни са. Помахайте. Имаме възможност ето през социалните мрежи да достигаме до повече хора, така че да ви заразим с нашата радост, с нашата обич тук от град Шумен. Sombra
Аплодисменти за вас. За госпожа Антонова. За целият творчески колектив, който не е в момента заедно с нас. Попаднахме в рая на творческата атмосфера и много ми се искаше, скъпи приятели, да мога да ви предам точно тази радост, която радва моето сърце. Творческа радост, но още съм била толкова много развълнувана. Тези, които са от Шумен, заповядайте утре на концерт в театъра. Нали? От 18:30 ще може да видите и други изпълнения. Радвам се, че ви направихме част от нашия творчески ден. Продължаваме с записите, после ще ги гледате и в моя YouTube канал. Ще ги слушате. Обичаме ви! Чао! Кажете! Чао!